Добър вечер на всички. Време е за петъчния лайф с актуалните теми и това, което вълнува цялото българско общество. Това, което виждате в TikTok, тъй като лайфа е в две платформи, в TikTok и в Facebook. Темите Ивайло Мирчев и сагата с клетия доставчик на една от известните компании в България. Напъните на кабинета Радев да ни върне към плановата икономика и да установи пълен контрол върху цените и инфлацията. Също така, може би няма да подмина и темата за това, че ние сме четвъртата държава, която се отказа да се присъедини към бъдещ трибунал за престъпленията в Украйна. И със сигурност още много теми ще подхвана, може би и вие ще подадете, било то във Facebook, било то в TikTok, темите, които ви будат очите. Мисля да започна от цените, това, което касае всички. Разпределението на ресорите, така на скоба да отворя, които Радев разпредели, това овладяване на службите, което той така си приписа и си така се самоназначи, не знам колко е добре. Радев вече много пъти стъпи на криво, но истинският тест наистина ще е това дали ще успее да овладее цените. И как ще ги овладее, това е много важно. Защото това, което виждам първия път, като каза, че едва ли не поема да усмири цените, излезе бизнеса и каза, ама чакай, кой си ти? Как така ще усмиряваш цените? Как ще го направиш? Започна да ги плаши с глоби, 100 000 евро, не знам си какво. И естествено последваха и гневни позиции, което е съвсем нормално. След това каза, ама спокойно, ние няма да се бъркаме в ценообразуването. Как като ти дава заявка да се бъркаш в ценообразуването? Така че едно шикалкавене, едно пристъпване от крак на крак. Първо стреля едно нещо, след това като види и яка така съпротивителна реакция, отстъпва. Доста експерти казват, че Радев по никаква форма не може да усмири цените. По никакъв начин. Абсолютно по никакъв начин. Така че не знам той какво си мисли, какви там неща са му в главата. Истината е, че трябва да се договори. И евентуално, тъй като не всички цени са надути, може би разликите, ако ще се опитва да установява някакъв контрол върху цените, ще трябва да дотира бизнесите. Да плаща разликата. Може би той се опитва да направи нещо като пеевските магазини за хората. Само че в по-голям мащаб. Т.е. всички магазини да са такива, което не е възможно. В предходния лайв ви разказах, че единственото, което може да направят е да сложат таван на цените на малката потребителска кошница, на продуктите в нея. Той обаче каза, че няма да слага таван на цените. И той хем иска да овладее, хем нищо няма да направи. Малко нонсенс звучат нещата, но пак казвам, че Радев си мислеше, че като стане премиер и ще превърне България в бащиния, в собствен заден двор, в който той ще се разпорежда, само че в една демокрация това не се случва. И колкото да се твърди, че ние сме диктатура, тоталитаризъм и така нататък, че има много такива наченки и наченки на фашизъм, оказва се, че не е така. Така че Радев трябва да се договори с бизнесите, за да не стане инфекция на някакъв по-късен етап. Защото не е изключено да стане голяма инфекция. В крайна сметка всичките тези вериги могат да съдат държавата,
за произвол и налагане и диктат на цените. Важно е да се подчертае, че много пъти хората правят сравнение какво е в чужбина, какво е тук. Само че не си дават сметка, че нещата, които са тук, са внос. Вноса оскъпява било то транспортно, било то с така. Колкото по-дълга е веригата, толкова по-скъпа идва стоката. Прекрасно е, че говори за производство, прекрасно е, че говори за земеделие, но този човек така говори за тези неща, все едно той 9 години не беше президент на България. Да, истината е, че той не беше 9 години истински пълноценен президент. В последните си години от втория мандат той беше партиен лидер и ковеше партийката си. Днес Петър Витанов от неговата партия каза нещо, което доста хора вече започват да говорят, че очакват съвсем скоро да има протести срещу тях. Сега има хора, които казват, че протестите в България са винаги платени и българина няма да излезе, ако някой от олигарсите не ги плаща и подклажда. Много тъжно е това. Аз съм склонен да съм съгласен, но не на 100% с тази теза и това мнение. Но да, все по-често се говори за оставката на Радев. Започва да се надига такива недоволства, защото ясно е за по-интелигентните хора, че цените няма да ги намали. Не може да ги намали. Може да забави евентуална инфлация с седмица, две, с месец, ако щете, но не непрекъснато. Защото в крайна сметка, докато ние нямаме собствено производство, докато държавата не дотира бизнеса, няма как разликите, които другите прекупвачи трупат и надценките, които слагат, няма как да бъдат преодолени по друг начин, освен с повишаване на цената. Така че Радев мисля, че тук ще катастрофира, ако наистина не се договори. Ахилесова пета е този проблем. Не бива Радев така лекомислено да го подценява. В крайна сметка съм наясно, че ще има и ритане по кокълчетата, ако много прекали, така че той няма тая свобода, която той си иска. А той наистина иска колкото може авторитаризъм, т.е. авторитарно да управлява. Така че ще видим какво ще се случи, как ще се случи, но е ясно, че българският народ няма да му даде 100 дни, няма да му даде. Виждам, че така малко срещу него върват и Възраждане с техните безумни искания непрекъснати, дъвките за Украйна, дъвките за лева и така нататък. Тия дъвки, които вече отдавна изгубиха вкуса си и повечето вече искат да ги изхвърлят, да ги изплюят. Едно доказателство, че Радев няма да се отклони от европейското бъдеще на България е, че има вице-премиер, който е с ресор европейски проекти, интеграции и така нататък. Така че няма да кривне на изток, както някои очакват. Само че това, което на мене не ми допадна е защо не подписа, така не се присъединихме към този съвет за мир и произвеждане на трибунал за Путин. Това не е добър знак от негова страна. Аз смятам, че всеки, който има доказана вина, трябва да понесе своята наказателна отговорност. Независимо дали се казва Путин, дали се казва Си Цзинпин, дали се казва Ким Чен Ун, дали се казва Петър Петров, пример. Просто играе с имената. Така че, да, не знам какво толкова много пречеше.
Естествено, това са едни червени лампи. Всеки един от нас може да ги диктува както иска. Нещо, което някои хора се опитаха да си припишат. Добър вечер на Стивен. Да си припишат е свалянето на охраната на Пеевски и Борисов. В общи линии ще си вържиме черна панделка, че им е махната охраната. Голяма работа. Защо казвам голяма работа? Защото същите тези хрантутници и от МВР, и от НСО ще продължават да взимат заплати. Марти, благодаря, че се присъединихте. Ще продължат да лапат заплати. Само че става разлика, че нищо няма да правят за тези заплати. Поне до сега ги охранявах. Въобще не тъжа дали имат охрана или нямат охрана. За мен е без значение. Само че това, което ми направи впечатление, че от ГЕРБ веднага изреваха, че има заплаха за сигурността на техния лидер. Сега, ако трябва да съм много честен, аз не вярвам в това нещо. Въпреки, че вие ще кажете, да, на Емаеди кой си излезе от затвора и така нататък, трябва ви е ясно, че там нещата отдавна са приключени. Договорката е направена, така че този човек, който беше се заканил да се саморазправи, вече няма интерес, пък вече той е доста възрастен. И това също. Доста време вече е на свобода и нищо не се е случило. Така че тези хора, да, правилно каза министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев, че тези хора имат пари да си подсигурят охраната. Съгласен съм. Естествено, от ДБ и от ПП започнаха да се хвалят как били свалили охраната. Само че истината, че те не я свалиха охраната. Те не я свалиха. Службите и по нареждане на Радев, за да се умири народа, за да се хвърли все пак някакъв успех, махнаха охраната. Това е единственото. Охраната беше махната, за да може Радев да каже, имаме нещо постигнато. Тъй като пак казвам, че никой няма да седи да го чака 100 дни, за да види промяна, за да види решения. Никой няма да го чака и той бърза за най-малките дребнотемия, ще се хваща, може и палиативно и временно уж да ги решава, но идеята е да му се пише на актива, че той е решил проблема. Не допуснаха Прогресивна България, знаете, че бламираха създаването на парламентарна на анкетна комисия, но директно през службите свършиха тая работа. Тази тема няма важност. Тази тема има важност от гледна точка на това, че се използва като пиар и като повод за хвалба, че нещо са направили. А реално нищо значително не са направили. Ще видим значителното по време на бюджета, какъв бюджет ще спретнат. Ще видим значимо дали ще успее да овладее инфлацията. Ще видим дали ще се опита да бъде тоталитарният Тартур, който да управлява България с репресии, с ограничения и преследвания. Така че по това ще видим какъв е Радев. Колко ще завие към изток, колко ще поддържа към Европа и така нататък. И дали той ще е българския Орбан, който ще затвори всичките врати на България като възможности за финансиране. Знаете, че сега един нонсенс, ето веднага се сещам. Много искахме да разделиме КПКОНПИ, помните, па на две служби, па не знам си какво, па да закрием КПКОНПИ, па не знам какво да направим. И сега какво вчера стана ясно, че ще правят нова комисия за противодействие на корупцията. Нова хора. Нещо, което сме имали, иди ми дойди ми станаха нещата. Закриваме популистично водени от така се харесаме на народа. ПП какво направиха? ППДБ тогава закриха. Нали така? Закриха. Сега отново ще откриваме. Защо ще откриваме, уважаеми дами и господа? Защото искаме да лапнем едни
Парички от ПВУ-то. Ето това е причината. И хубавото е, че поне не ни лъжат и казват: искаме да лапнем едни парички по плана за възстановяване и устойчивост. Затова ще създадем тази комисия. Мисля, че до края на юни трябва да е отново създадена. Така че нонсенс продължава. Нещо, което не ти трябва, го връщаш по принуда, защото искаш да лапкаш пари. Много пъти съм ви казал, че става ли дума за политика, става дума за много пари покрай нея. Сега ще правят ново КПК. Ще видим, да, хубаво беше, че там мандата не може да се повтаря, след като веднъж си бил, независимо дали си изкарал целият мандат или не, си чао. Добре, това е добре, но смешно. Защото беше голяма битка на ППДБ, да го махнат това КПКОНПИ, да го разделят, да го разпарчетосат, да го, какво ли не да направят с него. И сега накрая ПВО-то изисква: давайте да връщаме старото. Така че, наистина, за мен е много сериозен знак, щом от неговата партия, Петър Витанов, каза, че очакват протести. Това означава, че той си дава сметка, че те са сгафили. И пак казвам, че има много голяма разлика между българина преди 10 години и българина днес. Да не говорим за преди 20 години. Така че наистина търпимостта, която имаха хората, няма да имат сега. Те вече видяха, че може да има избори непрекъснато, по няколко пъти в годината, така че те по никакъв начин не се притесняват. Само че не си дават сметката, че Радев няма да пусне толкова така лесно кока. И както казват по-възрастните демократи, комунист пуска кокала само по един начин. Аз се надявам, че ако се стигне до протести и се напълнат площадите, той все пак и кукловода му ще каже: айде бягай, преди да се стигне до някакви ексцесии евентуално. Така че за кукловодите вече ви споменах кои са. Този, който финансираше основно, но не сам. В крайна сметка Радев се кланя поне на 4-5 посоки. И от тези 4-5 посоки той е от една страна абсолютно зависим, от друга страна оттам му идва заплатката и допълнителните пари. Виждам, че вече така в социалните мрежи хората почват да стават по отношение на Радев. Тази пламенна защита вече почва да отстъпва. Като че ли хората в момента си казват: чакай, аз да спра да го подкрепям този така сляпо, защото изглежда е поредния, който ни излъга. Вече има едно съмнение в неговата експертност. Не само на самия него, но и на целия му кабинет. Има едно така, наистина има едно затишие, едно зачакване. Само че това зачакване, знаете, че ще е ден, два, три. Няма да е седмица, месец, два, три. Това е разликата. Вече сроковете са много по-скъсени. Страхотно е, че се срещна с бизнеса, че се среща с бизнеса. Обаче, пак казвам, той няма полезен ход. България е пазарна икономика. Единственият естествен регулатор е конкуренцията. Това, че няма конкуренция в България, реална, това е огромният проблем. И оттам пазарната икономика се изкривява, защото почти всичко е спекула и картел. Мобилните услуги са абсолютен картел. Ако щете, търговията, магазините са също картели. Да, правят, да речеме, в този магазин тази седмица тези продукти са намалени, другите не са намалени. И така правят, че едни и същи продукти са намалени в една и съща седмица. Няма, или с малки изключения, няма да речеме, ако в магазина Хикс млечни продукти са с 40% надолу,
въпреки че няма такива вече. Реални такива отстъпки няма. Това, което виждам като отстъпки е в рамките на 1 евро. 1 евро като разлика, което да ви кажа е малко. Наистина е малко. При условие, че така разговарям с търговци, производители и дистрибутори, които казват напитка Хикс 2 литра е доставям на цена от 1 евро. Ама защо в магазина мога да намеря между 2 и 4 евро? Защо? Тоест, това си е чистата спекула. Винаги съм казвал, че за мен надценката не може да е повече от 30% и то 30% в зависимост от сумата. Така че да, не може да бъде толкова висока надценката, повече от 30%. И 30 е много, но не може да е повече. Сега нещо, което Радев и едва ли Гълъб Донев могат да се досетят, но ако искат по някакъв начин да понамалят цените, и то ефективно е с определяне на специфично ДДС за всяка стока, както и стоки, които да бъдат освободени от ДДС от потребителите. Например, хлябата е без ДДС. Хоп, правиме 20% намаляване веднага на стоките. Веднага пада. Няма нужда да пипат нищо търговците. Директно отиваме и махаме 20%, които им се плаща върху сумата. Ето ви едно намаление с 20%. Не за всичко. Но, например, лекарствата. Защо 20%? Лекарствата до 5%. Тоест, както се казва, Радев не иска да реши проблема. Защото той не взима кадърни хора, които да знаят как да се случи. И той хем иска да намали цените, хем не иска да намали притока на пари към държавата. Ето това е цялата история. А ДДС-то какво е? Менкане на едни пари. Дай тия пари, върни тия пари. В общи линии цялата тая история е размяна на едни пари, които обаче които ние плащаме обаче. И не се връщат към нас. Така че в този момент ми пишат за стрелбата в Надежда. Може би след маничко ще говоря за нея. Вижте, за съжаление е пълно с луди. Наистина се напълни по улиците с луди, с неуравновесени, с биткаджи. И този, който в TikTok е на първата снимка, също го игра биткаджия, но там пък ще ви разкажа за мен лично амнезия и промяна, но след малко. Точно там ще говоря и за това, за което ми пише Дани, и за стрелбата в Надежда. Да, там има 2 души, които са настанени т.е. са преминали през болница и мисля, че и 2 са настанени в болница. Стивън пише, че и в гробищата е спекула. Боже мили, навсякъде е спекула. То няма място, сектор, къде да няма спекула. Пък да не говорим за спекулата на имотния пазар. Там е чудовно. Чудовно и чудовищно. Веднага ви казвам. В Кишинев, нарочно не давам държава, страна членка в Европейския съюз, в Кишинев, както се казва, може да си вземете имот до 200 000 евро, голяма площ. Над 100 квадрата. 200 000 евро. Сметнете в града София какво може да си вземете за 200 000. Нищо. И някакъв коптор, какво да ви кажа, един гараж, най-обикновен гараж е между 40 и 60 000 евро. Какво говориме? Тук в България безобразничането е на огромни нива. Безобразничат както по върховете, така и надолу. Строители, продавачи, търговци,
производители и така. Безобразието е навсякъде по веригата. И в същото време, не стига, че абсолютно всички са безобразни в някои отношения, в същото време се реве, че има ли ниски доходи. Ами как ще имаш високи доходи, когато ти се опитваш да обереш и да излъжеш този, от който ти зависи препитанието? Няма как. Въпреки, че днешната информация, която пуснах, че 2061 евро е средната заплата в София, някакви хора така седнаха да оспорват. Само, че те забравят, че най-вероятно те съдят за покупателната възможност и получаването на заплати от обкръжението около себе си и от самите себе си. Само, че това не е така. В IT сектора взимат доста пари, ако щете и в образователния сектор взимат, говоря за частния образователен сектор, взимат немалки пари, в доста икономически сфери също взимат доста високи. Тоест в София имаме палитра, както се казва, от 5, 10, 15, 20 хиляди евро на месец. Само сметнете, депутатите са над 10 хиляди евро. Само депутатите. 240 броя взимат над 10 000 евро заплата всеки месец. Само това сметнете. 1,5 милиона по разчети на статистиката живеят в София. Сметнете всички от нея, които са, както ги наричаме, реститутки. Те живеят с не малки пари. Сметнете всички хора, които дават под наем. Те не живеят с малко пари. Които си накупиха апартаменти с инвестиционна цел. Продължаваме с автосервизи. Да не мислите, че те по автосервизите живеят с 1000 или 2000 евро. Моля ви се, не дайте да се майтапите. Както се казва, като отида да ми сменят една кружка, ми искат 100 евро. Примерно. Така че лекарите не живеят с 1000 евро. Хирурзи, травматолози, естетични дерматолози, естетични хирурзи, Тоест, не може някакви хора да съдат по своите 5 приятели, които имат и които едва живеят, че всички са бедни в София, най-вече в големите градове. Не е вярно. Тия, дето държат обекти, магазини за такива за спиртни напитки, чучуневи изделия и така нататък. Да мислите, че живеят с 1000 евро. Не живеят с 1000 евро. Така че, както се казва, една продавачка в Lidl взима 2000 евро. Така че, да, това наистина може би е средната заплата. И е хубаво, нали, така, преди да се тръгне да се спори и да се пише, че еди кой си е лъжа и така нататък, малко да се замислят хората. Някои викат, ами да, това е като свинско с зеле, 5% ядат само зеле, 50% ядат само зеле и останалите 50% ядат свинско, значи свинско с зеле ядат всички. Това са, така, как да кажа, глупости. Наистина това са глупости. Пак казвам, че има бедност, че има хора, които не могат да се отоплят домовете, че не могат да ядат качествена храна, че трябва да избират дали хляб или лекарства. Факт безспорно. И това не са само пенсионери. И това също е много важно да се каже. Има много млади хора, които са безработни, повечето от мързел, за болните не говоря. Говоря за тези, които би следвало да работят. Ами да, те си ги мързи. И това, което казвам, и Радев няма да промени, просто с едно работно място малко сложно ще да имате добър живот. Наистина ще е малко трудно, ако наистина не сте в тези сектори, в които заплатите тръгват от 4-5 хиляди евро нагоре. Просто няма как. Така че това ми прави впечатление как младите хора работят на по 2-3 места, за да могат да съберат, ходят по бригади, какво ли не правят, хем да видят свят, хем да поработят, хем да съберат пари. И изведнъж същите хора идват тук и казват, аз трябва от едно място да взимам толкова пари, колкото съм взимал от 3. И няма как да стане. Наистина. Да, знам, че е много тежко, знам, че е много трудно. Така е. Така е, трудно е. Затова сега всички искат да са бизнесмени, всички искат да имат собствен бизнес, чудат се защо фалират, защото
Не всеки става за бизнесмен. Да върти бизнес. Така че за това, това е основната причина да има толкова затворени обекти, а не че този онзи е виновен. Толкова за Радев. Дали скоро ще има протести, наистина предстои да разберем. Изключително важно е как ще отиграе нещата с цените и с бюджета. Това са най-важните неща, с които виждам, че всеки ден си играе. Защото и това естествено държи хората на щрек, те го наблюдават и се надяват. Само че последните ми, така бих казал, сондажи с различни хора, нали, те откровено казват, все повече започваме да не му вярваме. Говоря така, социология сред хора, привърженици на Румен Радев. Наистина ще видим каква е ситуацията. Изкуственото вдигане на заплати води до инфлация. И мисля, че това Гълъб Донев трябва да го знае от обща култура, без да е някакъв супер специалист. Емитирането на нови и нови дългове също водят до неприятни последици за бюджета и нашите джобове. Така че ние трябва остро да реагираме, когато идващите започнат да говорят за вдигане на тавана на държавния бюджет и така нататък. Както разбрах, той вече е изпълнен. Досегашният таван на бюджета вече е достигнат от безкрайните дългове, които теглиха служебното правителство и сегашното, което също изтегли пари и дълг. Така че да, за мен осигуряване на пенсии и на увеличени заплати не се постига с кредити. Това е всичко друго, но не е икономика и не е финансова грамотност. Управляващите трябва да правят така нещата, че да не продуцират и да не произвеждат допълнителна инфлация. Защото, макар да казва, че е 7% инфлацията, която ни завеща Гюров, всеки един от вас знае колко е реалната инфлация. Тя е много повече от 7%. Може би е 107%. Да, може би и в миналия лайв казах, Радев трябва да обърне сериозно внимание върху комуналните услуги. Ток, вода, горива, мобилни оператори, телевизии, интернет. Там трябва наистина, когато влезете в трите различни оператора, вие виждате едни и същи почти цени. Имаше време, в което влизаш в оператор Хикс и в него интернет и телевизия е 20 евро, в съседното магазинче, което е на следващия оператор, е 35, а в последващото, защото е много хай, е 50 евро. Примерно. Сега влизате в Хикс, YZ и цените се различават с по евро 2 до 5. Ето това се нарича картел и липса на конкуренция. Лошото е, че не е само по отношение на услугите. А какво да кажем за тока, например? Там конкуренцията е много мижава. Има някакви алтернативи, но те са наистина много мижави. Това е като с парното. Развода е много рисков. Тока бих казал, че наистина е скъп. Особено зимно време, сметките набъват сериозно. Чистичко е, да, няма дърва, няма пепел, няма смрад, но истината е, че тази по-чиста енергия струва скъпо. Така че това е цялата ситуация. Това е цялата ситуация. Там трябва да обърне внимание. Ето, аз ги начертах нещата. ДДС-то. Първо. ДДС-то.
Второ, комуналните услуги. Ето там трябва да види спекулата и нещата. Но ако намали ДДС-то, и там ще паднат. Пак казвам, ДДС-то не е задължително да бъде 20% за всичко. ДДС-то може да е различно, както е в различните държави. Има различни налози върху стоките. И аз смятам, че стоките от малката потребителска кошница могат да бъдат намалени, ако не на 5 или 0%, то на 10 могат да бъдат намалени. Вие ще кажете, дефицита, дупката, която ще се отвори. Тя би следвало да дойде от заведенията. Не само от заведенията, от бизнеса като цяло. Тая разлика. Със сигурност ще се отвори някаква дупка, но тя няма да е толкова огромна, колкото може би изглежда. Така какво казах? ДДС-то, спирането на взимане на дългове, наистина трябва да се спре с тези непрекъснати взимания на дългове. Ако не може да намали ДДС-то, защото за това със сигурност трябва по-голяма процедура се мине, то в малката потребителска кошница там да се сложи таван на цените без да се страхува. Защото него го е страх. Той фърли нещо, те му изръмжат и той се дръпне назад. То не става така. Така не се управлява. Защо напада хранителните вериги? Защото всички ние всеки ден се храним. Но и още нещо, защото най-вероятно тия хранителни вериги нито една не е негова или на негов приближен. Това също трябва да го имаме предвид. Но както се казва, утре може да си купи някоя верига и видите ли, да стане по-снисходителен. Не бих се учудил да ви кажа. Но това, което излезе една новина, че тези чужестранните супермаркети или хипермаркети, както ги наричат, той ги гонил. Той не може да ги изгони. Защото тези хипермаркети дават работни места на българи. И то не е малко работни места. Това са заплати, това са осигуровки. Това е всичко, което работи в полза на ниската безработица в България. Защо е важно да ни е ниска безработицата? Защото при увеличаване на безработицата увеличаваме разхода за помощи. И в крайна сметка започваме да отглеждаме едни търтеи, които само взимат някакви пари от държавата. Преди доста време, разговаряйки така с бизнеса, беше споделено, че ще дойде време, в което ще порасне безработицата. То доста сериозно. Казах едни наистина много страшни цифри. Над 40%. И ще се стигне до там, че държавата ще дава по едни, да речем, 2000 евро на всички, от които икономиката няма да има нужда. Но все пак, за да не умрат от глад, ще им дават по 2000 евро. Така на кълпак. Естествено, 2000 евро ще са жълти стотинки, с които те ще се опитват някакси да преживеят. Защото няма днес да се дават тези 2000 евро, а да речем след 10 години. 10-20 години. Което наистина звучи много катастрофално. Това е във връзка с изкуствения интелект, с високите технологии и така нататък. Наистина това е много, много, много стряскащо. Много притеснително. Знам, че е вярно. Т.е. не е заблуда, не е грешка, но се надявам колкото може по-късно да стане факт. Наистина би било ужасно малкото работещи до такава степен да им се раздават данъците и осигуровките на някакви хора, които просто ще са непотребни за икономиката. Абсолютно непотребни. Защото всичко това ще е заето от изкуствен интелект, от роботи, от всякакви механизации на процесите. Така че сега има всякакви спорове, че едва ли не изкуственият интелект ще замени аналитичния мозък. Няма да го замени, не може да го замени, защото само по себе си знаете, че изкуственият интелект работи с готова информация. Няма
умението да бъде гъвкав, да разсъждава, така че това няма да се случи по отношение на аналитичните професии. Но ще се случи по отношение на така наречените повтарящи се оперативни дейности в дадени професии. Като касиер, като да речеме съвсем спокойно робот може да реди стоки по регали. Така че да, в сферата на услугите хората наистина съвсем скоро ще станат абсолютно излишни. Това, което ще е необходимо, ще са инженери и сервизни работници, които естествено са корифеи по отношение на програмирането, на работата с софтуер, хардуер и така нататък. Така че да, тези хора все още ще имат, както се казва, хляб. За съжаление, наистина там върви света. Колкото може повече намаляване на разходите за човешките кадри. За мен е плашещо, за мен е така проблематично, но в крайна сметка пък така и пазара на труда казва на младите хора, които сега са в обсега на средното образование, че не трябва да се занимават с едни професии, които са супер наситени, като например психология, юридически направления, трябва да се насочват към новите професии, за които ще има глад и които ще им носят по-високи заплати. Така че наистина има няколко лоста за не намаляване, а спиране на растежа на цените по-скоро. И ако наистина иска намаляване, да се усети и хората да почнат да мъркопляскат, аз мисля, че най-ефективното е през намаляване на ДДС-то. Намаляване. Да, естествено ще има загуба за държавата, но ще има печалба за избирателите. И както се казва, ако днес така наречената маса, реална маса за Радев е 400 хиляди, знаете, че по данни около близо милион са корпоративен вод, контролиран, манипулиран и така нататък. Така че, както сега са 400 хиляди, да кажем, много бързичко ще станат 1 милион, които ще подкрепят Радев, защото ще усетят, че имат повече парички в джоба. И това може да се случи най-бързо и безболезнено, точно с пипането на ДДС-то. Пак казвам, че може да се работи в това, ДДС-то на лекарствата да се намали, ДДС-то на хляба за потребителите да се намали, цялата така потребителска кошница да се намали, както и услугите. Вие само си представете да ви се намали с 20% парното и ток. И супер, ще си отдъхнете. Но естествено трябва и да се направи така, че да се замръзат тези скоци всеки ден. Защото в крайна сметка има хора, които казват, ама всеки ден в магазина скача с по 5-10 цента. Ами да, то така, като е всеки ден, за една седмица е поне 20-30 цента нагоре. Ако не 50. Така че наистина има го и този трик да скачат. Или другия трик, салатата си остава 8 евро, обаче вътре гледате един стрък, половинката на чери доматчето и едно резанче краставичка тънко-тънко. И това ви струва на тази цена. Така че това също не е вариант. Не е вариант цената да остане същата, но да се намали количеството на половина. Както някои ресторантьори практикуват. Така че толкова за цените и опита на Радев да ги овладее. Към момента безуспешно, плахо и за мен е много така странно как той внася, как партията му внася законопроекти без да ги е изговорила с бизнеса. Много странно.
Може би човека беше тръгнал да го дава на диктатура, обаче бързичко го ритнаха по кокочетата. И то предупредително. Така че ще видим какво ще стане. Вкарах и темата за КПК, така че няма да я повтарям. Отиваме към героя от първата снимка в TikTok, който виждате. Това е Иво Мирчев. Един много тривиален случай. Мирчев решава, че не може да мине покрай паркирала кола, която така на чорчик е паркирала. После доказва, че може да мине, но идеята, че дига скандал. Казва на човека да паркира адекватно, да си махне колата оттам. Човека му вика, няма да я махна. Става дума за доставчик. Почва едно, бих казал, ефтино шоу, в което Мирче вика, ще извикам полиция. Доставчика му вика, хубаво, викай си полиция. Човека е на доставка. В смисъл, чака да му слезат клиентите. Така че Мирчев там продължава да върти. След това клипчето е в две части. Между другото, цялата история е абсолютно злободневна и съвсем нормална. Мирчев първоначално на видеото се чува как казва, че бил ударен. После пък казва, че не бил ударен, а ръката на доставчика се плъзнала по бузата му. Странно. Първо, никъде не се вижда това нещо. Но това се твърди. Може да има някои видеа, на които наистина да се вижда това лизване по бузата. Както и да е, защо казвам, че е абсолютно шоу, под неговата публикация написах, че това е палячовщина, защото в крайна сметка първо той можеше да мине, без да се заяжда. Не знам как можеш да прецениш кой е адекватен и кой е неадекватен, при условие, че и ти не си особено адекватен. След което той си паркира колата някъде, доставчика пак се пресреща с доставчика, Мирчев продължава да му пречи, да му казва остани и викнал съм полиция. Естествено човека прави доставки и въобще няма време да седи на Мирчев в глупостите, да му идисва на глупостите и човека тръгва. Между другото, има малко шоу и от страна на другия, както се казва, двама не много интелигентни се събрали на едно място и направили серии цирка. Водача се засилва и спира пред краката на Мирчев, който, както се казва, непоклатимо като скала стои и не му пука, че този може да е по-нередовен от него и да мине през него. За щастие не минава през него, но, както се казва, успява да се измъкне от капана на Мирчев. До тук случай като случай, агресии от двете страни, защото нещата можеха да минат съвсем и така спокойно, ако Мирчев не се беше заял с човека. Защото той наистина се заяде с човека. Естествено, по регистрационния номер, който Мирчев чинно диктува на телефон 112, доставчика е задържан. И днес по-рано излезе информация, че ще бъде съден за дребно хулиганство. За хулиганство, мисля, че. Но тук идва един много интересен обрат. При условие, че Мирчев пуска видеа, там някакви хора викат майко мила, готови са да му дадат видео, снимат от единия балкон, от другия балкон, някакви хора, на Мирчев детето снима. В смисъл, цирка е абсолютно пълен. И той е абсолютно режисиран и дирижиран от Мирчев. Тук няма две мнения по въпроса, дори от видеото, което се вижда. Тона също не е много добър от страна на самия Мирчев, защото аз не чух доставчика да го обижи и така нататък, но той се държеше провокативно към доставчика. И както и да е, полицията там, задържане човека, всичко така, и изведнъж излиза позиция, малко така вечерта излиза позиция от Да, България, в която Мирчев възмутително казва, ама прокуратурата прекалява. Защо задържате момчето? Аз не искам.
не искам нищо от него и така нататък. Бил дал документ днеска сутринта, тъй като случай от вчера вечерта, светлата част на деня. Защо и еди какво си. Той е цирк и тая амнезия, защото най-вероятно са му казали, че това вече е голяма излагация, тъй като хората започнаха още повече да го плюят Мирчев. По принцип Мирчев не е харесван. Това, че някакви хора минават и му казват, че му симпатизират и му се усмихват, това не означава, че те наистина го харесват. И от коментарите може да видите какво изобилства, от обиди до това, че симпатизират изцяло на доставчика. Пак казвам, колата беше паркирана така, че не Мирчев да мине с колата си, а пожарна да мине. Толкова място имаше за разминаване. Но пусто трябва да се заядеш, трябва да си направиш пиара, защото това е изцяло една пиар акция на Мирчев. Една пиар акция, която още повече свали акциите на Да, България. Още повече. Аз не знам къде още може да се сваля, но наистина сваля акциите на Да, България. Не бих се очудил да излезат в протест в защита на доставчика. Не бих се очудил те вече в безизходицата и затъмнението и изпадането от медийния фокус са готови на всичко, само и само да го върнат отново, макар и за малко. И да, получи се, но наистина едно момче ще пострада, защото един депутат е решил, че е много важен и много велик. И независимо, че Мирчев казва какво иска да направи прокуратурата, да покаже, че еди кой си е повече от другия и така нататък, то точно така излезе. Че депутата е някакво божество, а човека, който му носи храната, е някаква принизено до обслужващ персонал. Дори и да е така, трябва да имаш уважение към този, който ти носи храна. Така че аз не казвам, че и доставчика се държа адекватно. Това да се засилваш, да спираш рязко и така нататък, това са така комплексарски неща. И там, дето му викаше бегай, нека си не е окей. Не е окей ситуацията, но може би по този начин той искаше да избегне сблъсък. Защото този според мен, ако бяха застанали отново един срещу друг, щеше да има меле. И в това меле Мирчев нямаше да победи. Независимо как изглежда. Така че няма как да не искаш да навредиш на някой, па в същото време да викаш полиция. Няма как. Така че това са така измишльотини. Естествено, на всички трябва да ни е ясно, че ако това не беше колонадата на Мирчев, никой нямаше да обърне внимание. Никой. Нито една медия нямаше да напише една изречение. И аз нямаше да го коментирам в лайфа си. По-скоро го коментирам като знак на възмущение от поведението на Мирчев. От идеята да направи ефтина сензация. Наистина много естина, както пишеха хората, вие се справихте с всичко, махнахте охраната на Бойко и Пеевски, направихте това, направихте онова, нали, естествено всичко е сарказъм, защото те нищо не са направили, се хванахте с доставчиците сега. Това е когато си абсолютно безидеен, когато си абсолютно ненужен, защото истината е, че останалите партии в парламента са абсолютно безгласни букви. Няма абсолютно никакво значение какво говорят, какво искат, какво решават, абсолютно никакво значение, защото излиза Прогресивна България, натиска бутоните и имат 131 гласа, което води до един надпис в зелено. Предложението е прието. И до там. Няма никакво значение как гласува ГЕРБ СДС, как гласува ПП, как гласува ДБ, как гласува Възраждане. Няма никакво значение. Първата по численост партия решава вота. Това е. Точка. И
За мен тази игра, в която са влезнали, е много безсмислена, защото те наистина са безгласни букви. Всичките са безгласни букви. Всичките. То няма нужда от тях, разбирате? Никаква нужда. И да не ходят на работа, законите ще се приемат. Няма значение там дали ще плещат някакви глупости или не. Законите, решил ли е Радев да се приемат, ще се приемат. Естествено, вината за това е на заблудените и на манипулациите, които отредиха толкова много гласове за Радевата партия. Истината е, че дори те самите не са очаквали чак толкова много гласове да имат. Не са очаквали. Но както се казва, когато отвориш кесиите и са ти така щедри продавачите, случва се и да предобриш играта. Нещо, което виждаме, че Румен Радев и свитата му направиха. Те предобриха вече. Пак казвам, че няма време, няма защо да ги чакаме година, 2 месеци и така нататък. Както се казва, яловия политик си личи още от първите решения и действия. Още от тогава. Така че това е ситуацията. Сега ще видим докъде ще стигне случая Мирчев. Горката жертва, както се казва. В кавички жертва и горката. Наистина ще видим докъде ще стигнат нещата. И може би така към финала, аз виждам, че така съм обран и кратък, което е много добре, е певицата Дара и Евровизия. Какво виждат очите ми? Виждат едни не много приятни коментари за самата Дара и нейната песен. Бангаранга. Моето мнение е, че тази песен е кич. Кич, пошла, елементарна, за хора с ниски страсти и не особена емоционална интелигентност. И не само такава интелигентност. В интерес на истината бях потресен от това как се кълчат някакви хора по столове. Четох доста коментари, че е сатанински текста и така нататък. Когато казах, че така споделих пред колеги, че тая песен не ми харесва кой знае колко много и че това е натуралния вид на криво разбрания шоу-бизнес. Те казаха ми да, шоу-бизнес е. Така е, но може да правиш и достоен и ценен шоу-бизнес, а не ефтин и грозен шоу-бизнес. Така че да, този шоу-бизнес, който прави Дара, не ми е по вкуса. Това, че се е сетила да сложи кукерски, т.е. използва кукерски мотиви, добре, пиарите са и казани, там Саня Армутлиева и присъдружните й, в това няма лошо. Има лошо в самото послание, което не е особено нормално и адекватно. За съжаление, това, което чувам, че тя няма да вземе първото място. Всички знаем, че Евровизия е политически конкурс и там политическите сили нареждат и казват кой печели и кой не печели. Сега, ако е вярно, че Дара ще се класира на 7-8 място, ако е вярна тази информация, това е така неприятно, но в крайна сметка, докато не мине утрешния ден, в който да се видят резултатите и волята на зрителите, да речем, официално така, може само да предполагаме. Какво ще стане, ако Дара спечели? Малко повече реклама за България. Малко повече реклама за България и може би парички, както и гостуване на много световни изпълнители в България, защото Евровизия ще дойде в България. Това ще се случи евентуално. Пак казвам, не мога да кажа дали ще вземе първо място, защото до голяма степен вота е в ръцете на българите в чужбина и на хората, живеещи извън България. Тоест не е в нашите ръце, ние нямаме право да гласуваме.
Така че ще видим как ще натъмънат, как ще нагласат. Както така днеска ми казаха, където има човек и където нещо е направено от човек, може да се манипулира. Тъжно, но факт. Така че ще видиме. Със сигурност за България би било дивиденд. Не знам дали е дивиденд, когато е с такава пошла песен, но в крайна сметка различни хора, различни вкусове. Защото наистина Бангаранга е една, бих казал, музикална помия. Наистина една музикална помия. Яко, лудо и така нататък, не мисля, че е нещо, което трябва да се възпява. Но това е наистина нивото. Нивото наистина е доста ниско при не малко хора. Неприятно ми да го кажа, но е така. Така че утре ще видим. Дара ще спечели ли? Тя знаете, че се класира на полуфинал и след това на финал. Знаете, че беше първа песен на полуфинала. Така че да видим за какво става дума. Да видим какво са ни отредили силните на деня. Победа или поражение. Утре ще бъде ясно. Така че ще следа. Ако имате въпроси, заповядайте на всички в Facebook. Пожелавам спокойна вечер и благодаря, че гледате. Във Facebook винаги приключвам по-бързо, защото в интерес на истината този път гледаха. Имаше хора, които гледаха, но в общи линии винаги е доста малко. Сега, просто защото там, как да кажа, отидоха хора, които по-скоро са склонни само да скролват, не да вникват и да се интересуват от нещо качествено. Сега, това, за което Дани ме помоли, беше за стрелбата в Надежда. Спор за парко място, естествено. На Ханкобрат, в района на метро станция Ханкобрат е станал инцидента. Спорът е възникнал между двама нидерландски граждани и двама българи. Комбинацията е взривоопасна. След 20 часа на телефон 112 е подаден сигнал за скандала в Надежда. При идването екипа е видял каквото е видял. Двамата души са пострадали. Това са 36 годишен нидерландски гражданин и жена на 30 години, която е българка. Жената е засегната в областта на врата. Мъжа е със съмнение за счупени кости на пръстите на едната ръка. Тоест там са си кълчили пръсти и така нататък. Двамата пострадали са настанени в столична болница. Да, значи 30 годишната жена е прегледана. Диагнозата е повърхностна травма на шията. Тоест, както разбирам, няма куршум. За преглед е откарани нидерландеца. Така. Сега това, което е важно да знаем, че оръжието е въздушен пистолет с съчми. Продължава огледа на място. Това е. Вижте, аз съм на мнение, че българина трябва да бъде принудително обезоръжен, да няма право абсолютно никой да ходи въоръжен по улиците, независимо от професията му. Освен полицаите и военните. Така че, какво да ви кажа, това е решението. Отнемане на оръжието. Защото ако този не носи оръжие, няма да стреля. За съжаление, трябва да се стига до такива крайности, в които да се отнема всякаква възможност за самозащита, защото просто хората не знаят кога да използват. Не може при спор за парко място ти да вадиш пистолет и да демонстрираш надмощие и сила. Не може. Това е.
хората трябва да се научат да живеят в общност, а не като в джунгла. За съжаление обаче точно това става, както виждате, всичките живеят като в джунгла. Нагли, прости, нахални, готови да се саморазправят, без да мислят. Така че не се страхувайте, пак казвам, навсякъде има нискообразовани примати, но в крайна сметка да се надяваме, че Демерджиевата полиция ще може да усмири самозабравилите се и да вдъхне респект и страх от прилагането на закона. Както каза Демерджиев, закона трябва да се прилага спрямо всеки като равен с останалия. Така че да видим дали му стиска да облече думите в реални примери. И още нещо, което не засегнах, е мотористите. Днеска мотористите, знаете, че излязоха на протест. Плача беше не ни вдигайте гражданската. Нашето превозно средство е сезонно и така нататък. Не знам колко е сезонно, но мисля, че поне 10 на месеца си карат моторите. Особено през лятото тези мотори тормозат целия град с шума и простащината. И нещо, на което реагираха много остро, на една информация на Асоциацията на българските застрахователи, които казаха, че повече от половината не си плащат. И вследствие на което им се прекъсват застраховките по гражданската отговорност. Абсолютно съм склонен да вярвам, независимо кой какво твърди. Имаш мотор, освен да му осигуриш паркомясто или гараж, ще му плащаш и гражданската, колкото и да е тя. Като не ти изнася, просто не караш. Пак казвам, че колата и всякакъв вид възможност за моторизирано превозване не е едва ли не човешко право, а човешка възможност. Тоест, ти имаш тази възможност, стига да можеш да си платиш. Ето това трябва да научат мотористи, шофьори и който къвто ще да е. Както и че всеки един от тях е длъжен да осигури паркомясто. Но не в обсега на синя и зелена зона, а собствено паркомясто. Като такова не е тротуара, не е градинката, не са стълбите пред блока или тротуара пред блока, а това си е наистина едно място за съхранение и домуване на превозното средство. Така че бих казал, че мотористите хубаво днеска блокираха нагоре-надолу, но мисля, че ще пият една студена вода и ще си плащат на лосите. Като караш 10 месеца, мисля, че абсолютно релевантно и допустимо е да плащат едногодишна гражданска отговорност. Ако искат толкова много да им угодят, могат да направят гражданска отговорност в рамките на 10 месеца, да им дадат опцията да стартират от когато искат, но без да карат без гражданска отговорност и без книжки, защото има и такива индивиди. Има как да се направят нещата. Аз мисля, че гражданската отговорност на един мотор трябва да е около не по-малко от 300 евро на година, на 10 месеца, което е по 30 евро на месец, ако говорим, че тяхната година ще е 10 месеца. Извиняйте, 30 евро, като ги разделиме на 30 дни, е по 1 евро на ден. Така че, уважаеми, това е повече от справедлива цена за това, че замърсявате, защото моторите замърсяват също така. Освен, че дига шум, освен, че почти винаги се управляват от рискови водачи, които заобикалят останалите автомобили и участници в движението и създават предпоставки за ПТП-та. Така че, наистина, тези мотори като тормозат трафика, да си плащат. Наистина да си плащат. В интерес истината не ме вълнува кой какво ще каже. Дали някой ще каже, еди какво си, въобще не ме интересува. Просто наистина всеки участник в движението, ако иска адекватни пътища, иска контрол, иска нещата да се случват и преживяването на пътя да бъде все по-приятно, трябва да си плаща, за да може
да осигури необходимия финансов ресурс, нещата да се случват. То ремонти от небето не стават. Ремонти само с европейски средства също не е допустимо и не трябва само на това да се разчита. А ние разчитаме почти и единствено само на това, което не е добре. Така че да, пак казвам, че 300 евро годишна гражданска отговорност е абсолютно нормална, за да могат да се дадат едни добри параметри по отношение на обезщетенията, които се изплащат при настъпване на някакъв инцидент. Така че това е, уважаеми. Ако имате нещо да питате, питайте, защото смятам днес да приключа по-навреме и преди полунощ. Мога така само да благодаря на всички от тези, които гледаха. Сега ще видя дали да не кача цялото видео отново, за да може да го гледате и евентуално коментирате. Пак не забравяйте, че това беше петъчния лайв. Благодаря на тези, които гледаха и благодаря на тези, които ще гледат след като го кача. Хубава и спокойна петъчна вечер на всички.